Да, това съм аз. Питате се как стигнах до тук ли? Ето ме, преди да си съсипя деня. Как го съсипах? Събудих се. И се погледнах в огледалото и след това погледнах и часа. Стига, вика! Ставай и се оправи, че закъсняваш! До вечера съм на изключително важно събитие и се събуждам в 4 на обяд. Трябва да се приведа в вид за отрицателно време, да измия екстеншъна, да пия една мача, да сложа един бондинг балсам, докато ми съхне косата, да се нагримирам, което отнема още по 1 час, ако продължа да се лигавя с тази мача особено. И чак тогава започва борбата ми с косата. Значи дори да сте нови тук, знаете, че тази коса е преживяла страшно много. Затова гледам поне когато приключа да я унищожавам, да я третирам подобаващо, за което използвам Billion Bond Oil. Един продукт, който за първи път комбинира трите основни метода за възстановяване на косата. Бондинг, аминокиселини и масла. Защитава до 230 градуса, затова го слагам преди пресата. Отскоро го използвам това чудо и хора, буквално с едно тъкмо съм си подстригала косата, толкова свежа и лекичка се усеща. И от мен да мине давам ви код Лина за 20% отстъпка на розовата серия. И получаваш подарък Travel Size маска за коса на Matrix при покупка на всеки продукт по избор. А сега трябва да се облека и да бягам. Чао!